Добре. Хубаво взето, са? Отпусна дърпа. Аз също не видях, аз тръгнах нищо. Ти помислиш, че са твоите. И аз викам средната. Ма аз не можах направо да спра чекам. Ще да правиш? Чак да. Чак. Ой, той ще пипаш да не прави за Пуша. Скъса се. Не се скъса. Скъса вече. Тук се скъса, Не се скъса, пусна го, ама. Извади се. Не, то беше прекарана. Чай, че направи един куп отгоре. Добре. Ще да направи един клип докато вада. Съседи, братле. Те. На следващия. Сега. Да взем ти не го важа на лача. Не, това ти. Как ти смеш те го? Ай сега, не дейте. Касапчик на свече, червенка. Нико. Накрая ще го снимаме. То накрая за... Да, братле, що не иска да гледат штръф, като има. Ягоди не дали ще издържиш това лъжи. Ще издържа. Ще ми отрежи ръцете. Дай малко контакт, ако иска да го пуснем. Що? Защото тук ми се закачество ще се такова, ще се скъсат. Да. Давай, не, дай това. Ето, ако ти няма бъде. Дай го те страни. На двата ще се числя, че ще се дознава. Може са наибът. Айде, кажа, баща. Сега, ако го снима да го ивал газа. Как го псува, братко? Кой манинко кай? Ми е досван, сеш какви манинки само. Таки за. 20 То не иска на по-обучи има. И направо в чигачите.